Здравейте! Казваме на групата тук, коя... всяка година ли правите този тридневен пост, тримирането? Анжела? Ами аз започнах горе-долу от година и половина с сухия пост. Познавам метода от 15 години. Сега в такъв пост ли сте? Защото това са последните... Ами то не се прави винаги в последните дни, може и в първите. А това и метод за лечение може да се прави по друго време, разбира се. Аз пък си сега, мисля, сега никой не е на пост. Сега никой от вас не е на този сух пост. Добре, че сме ви сложили вода пред вас. Да. Защото да обясним за нашите зрители, сух пост всъщност означава, че вие нямате никакъв допир с вода. Доколкото разбрах и Георги, дори избягва допира с вода. Има и такива моменти. Ама защо? Защото организма може да пие тогава през кожата. И се нарушава. Малко забавя са процеса. А не се ли дехидратира така организма? Прекалено? Аз съм се правил измервания, понеже имам такова реч. Последния пост, който правих, беше преди равноденствието, около 20 март. При 8 дена сух пост завърших с 1% повече вода в организма. Губил съм максимум 2% вода. Не се дехидратирам, понеже се разграждат мазнини. Ето, всъщност това е по това време. Не. Това е една снимка, босоходство малко, зареждане, контакт с земята. Интересно ми е какво ви донася този вид пост. Как се усещате? Ето тук съм до какво времето, когато се мислеше да купувам марко и питиета и мезета, всичко е окей. Това е 10 месеца след като стъпих по пътя на здравословното хранене и начин на живота. Да, но изглеждаш може би с 10 или 15 кг повече. На снимките предишни. Разликата е в снимките 20 кг. 20 кг. Умишлено ли си ги свали от тези килограми? Е, те бяха като бонус. От здравословния начин на хранене или от пост? На живот като цяло. На живот като цяло. Поста носи други дивиденти. Именно за тях искам да попитам. Наистина, понеже много хора се обръщат само към здравословната част на поста. Дали вие все пак имате някакви лични преживявания, които са благодарени на този пост? Аз скоро направих миналата седмица за първ път тримирене, което е 3 дни без вода и храна, като все пак съм се къпал и съм си мил ръцете. Имал си допир с вода. Да, и разбира се, тогава се стремях да имам повече, така да съм по-позитивно настроен, да имам повече светли мисли и топли чувства. А чувстваш ли си изнервен? Липсваше ли ти водата? Не, водата не ми липсваше, защото аз еднодневни правя от много години. Но сега за първ път направих 3-дневен. Даже заснех клипчета всеки ден, как кратки, които казвам като как дневник. Се чувствам. Да, като дневник. Само, че там се наложи да дигам гипсове, шпакловки и такива неща. И даже се изненадах, че аз по принцип знам, че имам енергия, но тогава трябваше да имам още къде повече. А не ти ли се вие свят? Кръвното как ти е? Не знам, кръвното не съм си го мерил, но не съм усетил някакъв... От време на време може да дойде някаква лека отпадналост. Примерно за няколко минути, обаче тя много бързо минава. А усещанията през тези 3 дни, имаш ли болки в главата? Казва, че когато тялото се чисти от токсините, се изпитва дискомфорт. Имал ли си такива усещания? Понякога, когато съм правил по-дълъг, но воден, примерно 5 дни, само вода пия, ми се е случило, ако рязко стана, а тогава леко, за момент, да може да ми се завие свят, обаче това е инцидентно, не е някаква практика. И това поста, сухия пост е нещо, което преди хората са го правили масово. Той е било в традицията и не е било. Сега е нещо изключително, човек да срещне... Освен нещо изключително, аз веднага се сещам и за това, да речем, мислили ли сте си да потърсите лекарска помощ? Човек, специалист, който по някакъв начин да наблюдава състоянието ми. Не мислите ли, че това по някакъв начин може пък да бъде и опасно? Няма опасност. Няма такава опасност. Това е един естествен метод за прочистване и то много мощен метод за прочистване на организма, който се практикува от хора. Разбира се, по времето на комунизма нишката е скъсана до някъде, но аз преди 2 седмици се срещнах с 2 възрастни жени от мой съградски, нали? Те са на съответно на 96 и на 81 години. И двете постят от моми. Едната жена от 27 годишна, 96 годишната жена и двете са Марии. От мома, другата от преди 27 години. Няма никаква подготовка за поста, директно се влизат в сух пост.
те започват тремерението след загубести. Нали? И на това нещо не гледат като на някое изпитание. Едната жена ми казва, това, Георги, това са най-хубавите дни от... Да. Моля? Нещо, което един християнин задължително трябва да задължително направи. Задължително си го правят. Аз не го правя от религиозна гледна точка. Да. Аз тремеря на практика всеки месец спазвам биоритмите, природните биоритми. По принцип, а повече дни правил ли си такъв сух пост? Ами аз съм правил 8 дни максимално сух пост. Анжела мисля, че 10 направи скоро. 9. 9. А през това време, Анжела, ходиш ли на работа? Активна ли си? Как минават дните ти? Ами последния път, когато правих 9 дни, вече ходих и на работа, защото свикнах с тези неща. Дори не бих казала, че е задължително, а напротив, то е толкова приятно. Ето те теб тук в бурни води. Да. Така завършвам поста. Къде е тази ръка? Това е във Вършет, водопад. Във водопад. Това е първия ми досек с вода. Ето тук съм на 9 дни. Абсолютно без никакъв досек с вода. Не ти липсва водата? Жадна съм, разбира се, последните 2-3 дни, така... А ти каза, че и на работа си била последните 2-3 дни? Не, първите дни ходех на работа. Най-критичните кога бяха? Никой абсолютно не разбираше, дори сега сигурно като ме гледат ще видят, че съм била в пост. Най-критичните ти дни кога са били? Най-критичните дни са първите от самото започване. Тогава човек има психологическа криза, която трябва да преодолее. Добре, да вкъщи да речем на вечеря. Ами приготвям си вечеря, готвя си за децата, за мъжа, с ръкавици работя, чистя дори цялата къща. Въобще, и пак искам да се върна за задължителното. Ами не е задължително. Ти го чувстваш като едно удоволствие, като едно някакво велико дело, велико таинство и неговите съгражданки, възрастните. Е, дори по някакъв начин си преодолял себе си, защото да, това е изпитание за самия теб. А защо не трябва въобще да се включва вода в този сух пост? Защото забавя процеса. Значи, абсолютният пост е около 3-4 пъти по-интензивен от водния пост. И фактически при абсолютния пост, за разлика от водния пост, при него се активират едни други физиологични процеси. Знаем, че водата е информационен носител. Нали така? Всеки интелигентен човек го знае. Ние сме, грубо казано, около 2/3 вода до 3/4 вода. Средата, в която живеем, нали, в нашето тяло, в нашите клетки, се записват записи, нали? Съответно позитивни, негативни записи. И поставяйки организма в едно такова състояние на сух пост, той си има приоритети. Той фактически първо изчиства тия лоши записи от водата. И казвам образно, след един такъв сух пост, ние сме информационно девствени. Това е най-естественият и съответно най-мощният метод за прочистване полевата форма на тялото. С храна, с други методи, ние прочистваме физическата форма. А знаем, че ние съответно имаме и полева форма. И ако не изчистим полевата форма, те дискомфорти, съответно, те пак могат да се появят. Както ако, примерно, поставим един магнит и почистим стружките. Вследствие, ако преминават метални стружки, магнитното поле пак би ги събрало. Точно това върши сухия пост, за разлика от водни. Прочиства информационното поле. Добре, не на празно Буда му висей. Които имат някакви проблеми все пак здравословни. Да. Не е ли опасно за тях това? Ние го правим преди всичко за здраве и то постепенно. Започнали сме постепенно, наблюдавайки се. Това е една безплатна практика, която всеки един може да направи. И не е необходимо да бъде специалист. Но разбира се, да започне разумно и постепенно. Това е много съществено във всяко едно действие, защото ако човек не следва разумността и шофирайки, може да бъде много опасно. Така че във всяко едно нещо и не трябва човек да е направил нещо, а само да се обърне към себе си и към това, че това е нещо естествено, което всички са го голяма част хората са го правили. Това, което казваш, между другото е много важно, че вие това нещо се подготвяте във времето, все пак изпробвали сте го по някакъв начин, наблюдавали сте себе си, как реагира организма ви, тялото ви. Така че сега пък ще видим едни упражнения, които Георги прави, нали така, които са съпъсващи. Това е гимнастиката от всяка сутрин фактически. Не, само по време на сухия пост. По време на сухия пост, когато не знаех как, доколко съм енергизиран, почнах да правя едни експерименти. И миналата година, март месец,
имах 7 дни сух пост и 2 дни на вода. И тогава всеки ден и този цикъл, който е по принцип 12 пъти, го увеличавах сутрин. А това е като йога нещо? Да, това е един комплекс от йога, Сурья Намаскар, Слънчев поздрав се казва. Това е една гимнастика, която събужда вътрешните органи фактически. Енергизира организма. И тогава почнах да се натварвам. Нали, всеки ден добавях по 12 цикъла, за да видя как се чувствам и на практика нямах никакви проблеми. Mm-hmm. Казваш натоварвам, натоварваш ли се по принцип чисто физически тези упражнения? Значи тогава до седмия ден стигнах на 84 упражнения, което се прави за над час време. Това е тия упражнения, ги правя продължение на един час без да спра. На 7 дни сух пост. Имаме достатъчно енергия от разграждането на резервите, на масните клетки и съответно организма има приоритет. Той започва да разгражда болните клетки. Когато поставим тялото в едни условия, нали, да не приема отвънка храна, започва да се храни от вътрешните резерви тялото. И образно казано, здравите и болните клетки почват да се бият за храната. Да, не се храни с токсини. Не. Тялото не е мъдро, не се храни с токсини. Тялото се храни с болните клетки. Рециклира тях. Здравите побеждават, болните биват изгонени. Това е онази интелигентност в нашия организъм, която е създала от зиготата това, което сме ние. Аз ще чакам и нашите зрители да ни пишат в нашата фейсбук страница. Даже сега ще отида да проверя дали вече има някой коментар. Какво мислите вие за този пост? Най-интересно е как се прекъсва този пост. Видяхме Анжела, че тя е в бурни води, в един прекрасен водопад, но след това захранването е много важно. Не става с пържоли или баници и така нататък. В никакъв случай не става с пържоли и баници. Първоначално, разбира се, вода. Вода, вода, вода. Колко вода пиеш след? Ами не много. Сухия пост. Макар, че си много жаден, не пиеш много, защото пак ще става тежко. А може би ден, два се пие вода по чашка, по чашка, бавно на глътки. След това започват плодове и зеленчуци и след това преминаваш към обичайното си хранене леко и постепенно. Което това означава, че са 9 дни, в които ти си в една доста така строг режим на хранене и не хранене. Да, строг режим. Минаваш просто в едно абсолютно друго измерение на съществуване. Със сигурност. Аз лекувам заболяване от 4 години. Какво? Ами, синдром на Бехтерев не е много познато, но... Това е много тежко заболяване, Анжела. Много тежко заболяване, да. Бях скована, не можех да се движа и така. Започнах с природно хранене, начин на живот, упражнения. Тоест ти си променила изцяло живота си в една друга посока. Но откакто правя сух пост година и половина вече... Мислиш, че това се дължи на сухия пост? Натрупа се, разбира се, но все пак от година и половина аз нямам кризи, нямам болки, движа се съвсем нормално и просто за мен сухия пост е удоволствие. Чакаш го с нетърпение. Чакам го, наистина се сменят, сменя ти се мислене, сменя ти се съзнание. Въобще... Много ви благодаря. Успех ви пожелавам.